Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за това, което няма да получиш на магически огледала 6. Ако, да предположим, си мислиш, че магически огледала 6 е поредният семинар за личностно развитие, в който ще отидеш, някой лектор или там този, който го води, да предположим с лилаво сако, ще те накара да плеснеш, да се усмихнеш и да се потупаш по гърдите и да си кажеш аз мога, и като излезеш 12 секунди след семинара да се чудиш защо не мога. Това няма да стане на магически огледала. Ако смяташ, че ще дойдеш на магически огледала и някой ще ти каже рецептата как да станеш милионер, милиардер и да ги закриеш и Джеф Безос и т.е. Теслите и всички останали да ти се кланят, това няма да стане. Ако смяташ, че ще дойдеш на този семинар и някой, като този с лилавото сако, ще стои и ще ти говори 2 дни как ти си много добър, ти си много як, просто трябва да го повярваш, защото ако ти можеш, излизаш и 12 секунди по-късно се спъваш в първата плочка и почваш да ревеш, защото си казваш какво? Аз май не го мога, не знам. Нещо май ми мина мотивацията. Ето тези неща няма да ги получиш на магически огледала. Това, което ще получиш на магически огледала, е шанс да видиш себе си. Да видиш себе си под такъв ъгъл, че тези, които ги изборих преди малко, не да ти ги казва някой, който и да е той, водеш, лектори, така нататък, с лилаво сако. А тези неща, аз мога, аз заслужавам, аз съм достатъчно добър, да си ги казваш ти на теб самия, защото промяната идва от теб. От тук така, или по-скоро от тук така. Оттам идва промяната. Така че ако искаш промяна, заповядай на магически огледала. Ето тук, сайта. За всичко останало, винаги може да се свържеш с мен 3 и 4 февруари 2024. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.